Срещу крайните бранители на Славия с набезите на най-вече на Витиньо и Джордан Готиерес, Георги Върбанов и Михаил Полендаков пък са много активни. Сега възможност за септември, 2-0. Борислав Рупанов все пак открива головата си сметка в полза на септември. Тук обаче сериозни забележки можем да имаме към цялата отбрана в бяло и най-вече към Светослав Вуцов, който нямаше абсолютно никакъв шанс да играе с топката. И след като са изминали 58 минути от началото на срещата, авансът на септември вече е двоен. Абсолютно безидейна игра в защита. Светослав Вуцов, струва ми се, много правилно гледа виновно. Забил поглед в тревата, тъй като шансът той да играе с топката бе абсолютно минимален.